На жена ми машината мъкна оттатък. Там да живее. В тази стая ми пречи. В тази стая на своята машина ще тракам репортажа, който чакат до вечера. И ето, търся думи, търся смисъл. Дошло ми е до гуша, не мога във всичко той, което съм написал, да вложа своя радост и тревога. И с тиха завист мисля. Там излизат на шевната машина изпод плота пола или елече, или риза. А тук аз умувам за живот. За той, че трябва да сме чисти, честни. Че бъдещето ще ни обвинява. Над кройката от вчерашният вестник. Жена ми кротко нещо да оправя.